Здравейте, днес набързо ще ви покажа това реленце за време. Ще кажа, че какво толкова му е специално на това реле. На това реле му е специалното, че има контролиране на две времена. Примерно включваме си един мотор и можем да му зададем времето колко време да стои включен и колко време да стои изключен. Сега ще го включа и ще ви го покажа. Тъй-като сме си го настроили времето T1, 0,5 секунди, T2 е 1,2. Тук интересното при настройката е, че сега сме в десета от секундата, можем да настройваме. Сега сме в секунда. Сега сме в десета от минутата. Сега сме в минута. Сега сме в десета от часа. Сега сме в час. 5 часа. Ама ние искаме в десета от секундата. И абсолютно и за другото време. Сега, кое време за какво е, нали, кое е за да стои включено, кое е изключено, зависи вече как го свързваме отзаре. Сега ще изключа. Мога да я надигна тук и да ви покажа цялата му схема. Това е на 220, както се вижда ето тук. Имат различни варианти на 20 прав ток, на 12. Тук сега, понеже е малко на китайски написано, пиновете е трудно да се разпознаят. До тук единственото, което съм разпознал е, че 2,7 са ни захранването. Но мисля, че това свързване е стандартно за тези 8 пинове конектори. Да го видите самия конектор. Какво представлява? Тук на него са написани на кое число отговарят всеки на тия шашми. Като цяло това няма нищо друго по-специално по тази джеричка, но просто ми се стори интересна и бях почти сигурен, че някой ще иска да я види преди да си купи такова нещо. Добре, това ще е за днес. Чао!